Здравейте, приятели! Аз съм Емо. Аз съм Румен. И днес ще ви разведем и Снят на Старт Академия. Ето я. Намира се на Суходолска 137. И да. Мама. Здравейте! Чакай малко, че ме сработи. Тук сме на Старт Академия, сега ще раздадем из първия етаж. Тук сме при най-малката група. Елате тук от съседите, така че ако искате лудница от това. Тук малко. Че? Не, просто важно е да се забавляваме хора. Сега ще ви представим нашата гостенка за днес, Мирела. Тя е журналистка. Може ли да разпределяме да повече за вас? Здравейте! Много се радвам да съм тук, да съм ви на гости. Както казаха момчетата, занимавам се с журналистика и документална фотография и много обичам да разказвам истории с снимки. И винаги си търся нови истории. Пиша различни статии на теми, които са свързани с социални теми, човешки права, но най-любимото ми нещо е правенето на документална фотография, защото, както си говорихме, снимките разказват една история без думи. Ами, много интересно, много ви благодаря за вниманието и за добри срещи. До скоро! До скоро! Съм от студио Звездите и сега ще ви изведем малко из етажите. Това е втория етаж. Тук са по-малките. Тук не се ползва. Защото имат рефлексия, така да отидем малко по-горе. Тук не се използва тази стая. На по-горния етаж. Това е третия етаж, който малко ме е срам да отидат. Така че... Добре. Покажи проектите. Това е четвъртия етаж. И сега трябва да се малко рефлексия. Бързо, бързо. Бързо, бързо. Идвайте, Аз те гоня, чао. Чао, чао. Ама. Хей! Ето и тук аз буквата БКС. Сетая. М, Е, Ч, О, Ф, О, А, Т. Манукът. Дубайски шоколад. Ами това е сега на днешна къде по-факт. Не беше шоколад. Просто ще бъде. Както каза една произведение на височи. Там няма никой. Ай, има ли? Това е стаята по готварство. И много готина тя. Ето тук можете да разгледате проектите, които сме правили през годините. Изработени от деца. Да, това са го правили по-малките дечица. Тук има тоалетни с мивки и тук има деца, играчки за дечица. Ето, мъжка и женска, за която който иска каквато да влиза. Тук има такова с автобуски, ако искат, за качалчици. Тук имаме вода за хората, където не обичат да пият хихо. Да, смеш. Ако не обичаш хихо, we have beef. Anyways. Сега, ето го асансьора, който не се ползва. Той се работи, но не се ползва. Ето тук имаме даже и прегради за децата. Сега ще ви покажем, само да слезем на долния етаж. Прегради за децата. Тук все още няма никой. Ела, Само, че тук е детската градина. тук имаше... след това. Извинявайте. Тук не е за нас цяло. Това е лятна детска къл. Има такива неща. И сега слизаме за последно за най-долния етаж, за да ви покажем. Ето го. Нашия водещ Румен.
Ела на двора да ги разпознам. Да, знам. Ами за сега това е двора. Натам не мога да се ходи, защото... Правят ремонт. Ама нещо... Има такова... Добре, че не пречи да пътя. Само опакера. И за всичкото отгоре да знаете, че академията работи от 8:30, но децата вече влизат в стаите и почват час в 9 часа до 5 часа заради готвачките и нещата и хората, които са вътре. Иначе децата свършват в 12, без 10 и имаме постоянно срещи с известни журналисти. Който много прилича на човек каза. И много Това ще го изрежем. На теб ти харесва, че си Влезнах в академията. И в момента се качвам към моята група, в която съм на първорец. У нас сигурно още не е дошъл. Аз съм на другия етаж. При най-малките. Да, ще се радва, ако не падна. Ето ми. И да. Лили. Се видим в клипа. Искате да се видите в клипа? Вижте, това е още не го изпълнението. Нашите правила да сме на време за ефир, да влазим в студиото си чисто, да изпълняваме инструкциите на учителите, да уважаваме, да изслушваме и нашата група се казва Музикала. Тук ние им помагаме на децата, които са по-назад с материала, да могат да си напишат буквичките, думичките, които са им възложили и ето ги и другите. Тук децата вече имат последен час и се подготвят за среща с нашия гост този вторник, т.е. днес, Емил Конрад. И сега направо ви оставам да гледате. Няма на скандал да бъде какво да бъде? Аз не писам коментар. Значи, първото нещо, за което аз се извинявам, че не съм в Милано, защото... Вижте, пратиха ми... Мой приятел ми прати коментар, че някой е написал, че са облечени в Милано. И аз го виждам преди малко в задръстване, че съм в супер страхотно. Аз въобще не съм в Милано. Ние сме в Милано. Но много благодаря. Това беше много мил. И аз не винаги си виждам коментарите в самия момент, като някой е написал нещо, така че много се извинявам. Значи кой ни е на гости днеска? Емил Конрад! Добре, а защо сме те поканили? Поканили сме те, защото всички тези 30 парчета младежи са журналисти тази година. И се учат как да правят съдържание. Ще ходят в телевизията. Имахме гост от списание Forbes, където ти си бил. В Злати Георгиев пъти. Няколко пъти се Учат как да правят интервюта. Учат се как да пишат статии. И за това искаме и ти да ни гостуваш днес, защото ти го правиш някакво друго съдържание в социалните мрежи. И те е много интересно този различен тип журнализъм. Така че ти даваме трибуната тук. Надявам се да им дадеш възможност да задават въпрос, защото имат много въпроси. Така, само да се включа пак, той продължаваше да си говори, слушаха го децата с интерес, гледаха много интересно и много се забавляваха, като задаваха въпроси, но сега дойде частта, за която всички чакахме. Така, здравейте! Тук може да представим нашия гост днес Емил Конрад. По-познат в социалните мрежи YouTube, TikTok. Може би сте попадали на него видео. Ами да. Така, сега вам ще ви питаме няколко въпроси. Да, вие трябва да отговорите. Така, не ви как ми е деня? Днес деня ми мина много добре до сега. Ще видим как ще продължи. Това е по-интересното за мен, защото трябва да си вада някакви документи, което според мен няма да е приятно. О, добре. Хареса ли тук в академията? Да, много ми хареса. Няма микрофон, това има микрофон. Много ми хареса тук в академията и друг път пак бих дошъл. Добре. Как се чувствате, че днеска имахте толкова много публика, така, нали? Ами, винаги ми е приятно, когато
се срещам с хора, които са ми гледали видеята и по принцип с млади хора в случая, както е тук при вас, също е приятно, защото нали, едно нещо от нещата, които съм казал да има смисъл за някой, ще е готово. Питам сега, не всъщност може ли да ни разкажете малко повече за социалните ви мрежи и за това как се развивате в тях? Ами, то за социалните мрежи няма много какво да кажа, освен че качвам непрекъснато някакво съдържание и може би това е причината да се размиват профилите ми, иначе едва ли някой, според мен ако не качвам примерно една година, тотално хората ще са забравили какво правя и кой съм. Така че това е по-скоро, че постоянно си качвам някакво съдържание и правим неща. А това за теб фултайм джоб ли е или е хоби? Хоби или платена? И двете. В смисъл, това ми е работата, но и ми харесва да го правя. Това, да не го спря. Не го спря, това също да кажа. Така че и двете мога да кажа, че... Как ви дойде музата за да започнете с всичко, което правите и как изведнъж достигна до всички нас вашето съдържание? Не съм имал въобще идея, че ще стигне до някой и затова може би съм качил първото ми видео, защото ако знаех, че ще стигне до повече хора, никога нямаше да го кача най-вероятно. И просто нещата, които мен ме вдъхновяват, са от живота, който ме заобикаля. Това е главното нещо, което е... Следен въпрос, следен въпрос, тренирате ли, спортувате ли нещо? Или спортували сте? Спортувал съм лека атлетика в училище, иначе в момента просто за здраве, така да се каже, ми се случва да спортувам, но не е много активно. Добре. Така. Как се чувствате, като отговорихте на всички въпроси, които всичките деца са ви задавали? Това е интересно и особено деца, като задават въпроси, е супер интересно, защото е много непредвидимо. Защото няма толкова голям филтър, не знаеш точно какво ще питат. Така че мина по-леко, отколкото аз очаквах. Очаквах по-тежък въпрос да има някъде, нямаше. Окей. Каква кола карате ви? Джип, който се разваля непрекъснато. Този белия с лилата неща? Да. Беше новия изглежда. Какви въпроси по принцип очаквахте? Не, аз нямах очакване точно какви ще са въпросите, но понеже когато са деца, винаги е така непредвидимо. Имахте ли примерно някакъв въпрос, който бяхте си подготвили да отговорите, но никой не ви пита за него? Не. Аз не мисля, че някога съм се подготвил специално за въпрос, защото хората ме питат за неща, свързани с живота. Ако не мога да отговоря, това е много лошо. А имаше ли нещо, което не искаш да те питат? Нещо, което не искам да ме питат? Не мисля, че има такова нещо. Супер! Добре, много ви благодаря, че гледахте. Това беше края с интервюто с Емил Конрад. И просто сега продължаваме натам. Чао! Чао! Влизам на скандал. Чао!